Струва ли си? Какво получаваме срещу парите, които даваме? Често се питам, когато си купувам книги, ще може ли книгата да защити времето, което ще инвестирам в нея за прочитането й? Точно и поради тази причина имам книги, които не съм прочел, тъй като не са ме грабнали в първите 2 часа. Времето е най-ценният ни ресурс и не само когато става дума за четене на книги. Ако можеш да повишиш продажбите си, ще съкратиш времето за развитие на твоята компания с месеци или дори с години. По-добрите продажбени умения ще ти дадат възможност да намалиш цената за придобиване на клиент, както и да увеличиш lifetime value на клиента, което е ключово за един бизнес. Книгата "Хвани Жокера 2" не е само за това как да затворим една сделка, а по-скоро как да отворим вратите към бизнеса, от който хората да купуват и да уважават. В момента "Хвани Жокера 2" идва с безплатен ресурс за създаване на уникални UVP и USP. А ако нямаш първата част на "Хвани Жокера", можеш да вземеш и двете сега на специална цена, заедно с обещания безплатен ресурс.